Седми фестивал «Море и здраве», организиран от Факултета по обществено здравеопазване, стартира днес с научна конференция. Започваме днес с научната конференция, която е традиционна за фестивала «Море и здраве». Той като цяло съдържа научни, спортни и културни събития. И в тази годишното издание на фестивала имаме такива, освен научната конференция, имаме фотоизложба, в която участват хора с специални потребности, представяйки техния поглед към морето. Имаме участие на наши студенти с видеоматериали, заснети за морето. Имаме участници от новата ни специалност, която разкрихме през тази учебна година, кинезитерапия. Студентите ще покажат на живо и на открито лечебна гимнастика в близост до морето. Така че отново имаме много събития. Да не пропусна и два документални филма, които засне университетската телевизия, посветени на водно-спасителната служба в град Варна и на доцент доктор Стамат Стаматов. Участниците в конференцията ще имат удоволствието да чуят 39 доклада, разработени от 67 студенти от специалностите медицина и здравен менеджмент. Така че студентите са основни участници в всички събития на фестивала. Подробната програма на фестивала може да бъде видяна на сайта на Медицинския университет Варна.